Здравейте отново, почитатели на футбола. Включваме се на живо стадион Корабостроител във Варна, където след броени секунди, бих казал, ще започне второто полувреме на двобой от 8-я междинен кръг на елитната юношеска футболна група до 19 години между домакините от Черноморе Варна и Витоша Бистрица. След 45 минути игра 1-0 за домакините с попадението на Росен Стефанов в 44-та минута, който се извиси над всички, с глава прати топката в мрежата на гостуващия тим. Главен съдия на тази среща Красен Георгиев от Варна, първият асистент от далечната страна Димо Вълчев, от близката Калоян Илиев, също от морската столица, делегати на наблюдател на Българския футболен съюз, опитният Иван Димитров от Добрич. Ето набързо и съставите на двата отбора. Гостите от Витоша, на вратата с номер 1 Александър Евтимов. Виждам, че има и вече извършени смени, след това ще ги уточним. Първият, който влиза, с номер 11, Християн Димитров. Движение, както винаги, ще уточняваме кои са напуснали. Полевите играчи: 27 Георги Найденов, 8 Давид Ганчев, 9 Калоян Чакъров, 21 Красимир Ангелов, 24 капитана Кристиян Димитров на Витоша, 14 Марио Николов, 3 Петко Динев, 10 Станислав Петров, 4 Александър Йончев и 7 Чавдар Димитров. За домакините от Черно море номер 10 най-вероятно е напуснал. Не, не е напуснал 10. Ще уточним след малко. Само виждам, че номер 11, 4 Александър Йончев е човека, който е заменен. А сега ще видим дали в състава на Черно море. Сега обаче е опасна възможност. Грешка там на обраната на варненци. И тук ето прекрасна възможност. Най-доброто положение за Витоша от началото на двобоя. И то в първите секунди на полувремето, след грешка колективна там. Номер 21 Красимир Ангелов пропусна. Мартин Христов отново е бесен. Състава на домакините се пак да довърша. 22-ри Алекс Секов, 4-ти Стефанов, 5 Наско Янков, 11 Берг Джавде, 24-ти Димитър Алчев, капитана Карин Георгиев с номер 10, 77-ми Светослав Николов, 9-ти Радослав Златев, 8 Тони Иванов, 20-ти Пауло Пасков. Доста интересно започва това второ полувреме. Повече агресия. Играч на гостите Петко Динев лежи на тревата. Виждам, че и жълт картон на Тони Иванов, така че вече равенство в картоните. Тук виждаме, че се поразпалиха страстите на трибуните. Надявам се обаче да има повече интересни положения на терена. Интересна възможност, още веднъж най-добрата за Витоша от началото на двобоя, но не успяха да се възползват гостите. А тук до мен вече, след като завърши тежката интензивна втора тренировка за деня, наставникът на 17-годишните моряци Тодор Каменов. На 15-годишните, простете. Свикнали сме се да го гледаме на по-големите възрасти, но тази година с 15-годишните се опитва да прави чудеса в елитната група Исток. Така, казвам му добре дошъл след тренировките. Благодаря отново, че прие да бъдеш наш гост, коментатор и анализатор. Няколко думи за твоята възраст. Предстои ви тежко гостуване на Ботев Пловдив. Всичко е наред ли е с тренировъчния режим? Ами да, за сега нямаме контузени футболисти. Така, готвим се нормално седмичния цикъл за матча в събота. Надявам се, както предния матч с Локомотив Пловдив отново бяхме гостуващи в Пловдив, да изгледем със същата настройка, да търсим победата и който е по-добър от двата отбора, той да победи. Нямаше много време да наблюдаваш първото полувреме, така имаш ли поглед върху играта на домакините със сигурност на Витоша, дали си наблюдавал някой от двобоите при пътуването? Така, се познавам с колегата, който ги води, и сме коментирали, че така отбора му тази година е сравнително добре. Добре се представя. Добре започнаха 10 точки. Да, и така от малкото време, което гледам, така добре влизат и във второто по време. Малко така изненадващо за мен е, прекалено нервно започва нашия отбор във второто по време. След като е повел 1-0, трябва малко да се поуспокоят, да задържат топката и да си затворят матч с втори гол. Така, мен по-лично впечатление ми прави отсъствието на Златин Станков, титулярният десен защитник на домакините.
Не знам, имаш информация дали е контузен? Да, има проблем с адуктора и затова почива днеска. Така отсъства Николай Златев, който е в националния отбор, но има момчета, които чакат своя шанс и се надявам днеска да покажат, че не отстъпват с нищо от другите момчета, които играят. Фиксираме сега едно удар от въздуха, едно воле на Пауло Пасков встрани от вратата. Със сигурност, след като допуснаха тази грешка, сега отново близко бе до ситуация. Трябва да се доверим тук на Красен Георгиев. Поне едно ново име виждам аз, Стилян Челъков. Не съм го виждал друг път групата, поне на този етап. Ами да, той е от момчета от 2003 година, които са родени. Тъй като има отсъстващи, явно сега е влязал в групата. Така, момче, което може да играе в средата на терена. Вече колегата Мартин Христов ще прецени дали ще влезе да играе или не. Така, като позиция, като класиране, друг път сме си говорили с теб, че не е най-важното това, но как се движите в момента в таблицата? Ами, да, в нашата школа никога не поставяме на първо място класирането. За нас е важно във всеки мач да излизат момчета, да се раздават на 100%, да се опитват да се надиграват и да, естествено, търсим и победата. И зависимост от качества, които имаме, класирането е следствие на това, което показват. За сега вървим добре, втори сме в класирането. Имаме само една загуба от Удогорец в Разград, където изиграхме така доста слаб матч и загубихме 1-3, от 1-3 от така три индивидуални грешки. Другите матчове се представяме добре и се надявам така да продължим. Сега като начало тази година 15-17 годишните първенството е на две фази. Изток-запад, да, ще те питам като формула, като експериментално, как го оценяваш или още е твърде рано за оценка? И така, доста интересна е формулата, тъй като в така са, естествено търсим да се класираме в първата фаза, в първите три отбора, за да може да изиграем след това първа щица с 10 мача с отборите, които са най-силни в България. Тоест потвърждаваме, че първите три от изток и запад оформят първа щица, където сега е всеки срещу всеки, да се почва се от нулата, без натрупани точки. Това е хубаво за момчета, които, за отборите, които влязат там, тъй като изиграват 10 мача с силните равностойни отбори. Надяваме се и ние да сме там, за да по този начин само израстват момчета като футболисти в такива мачове. Така, кои са основните съперници, освен Лудогорец, вече спомена? Ни Лудогорец, ни Локо Пловдив, Ботев, Берое. Това са петте отбора, според мен, в които се борим за първите три места в нашата група. Сега отбелязваме още един пропуск на домакините и нов жълт картон на номер 5, Наско Янков. Росен Стефанов от воле се опита, но така слаб удар и в ръцете на вратаря. Да, прави впечатление. Доста често се включва Росен Стефанов и така създава и положение висок, снажен играч с афинитет към атаката. Ами да, той е престатично положение. Футболист, който играе добре с глава и винаги се включва и вкарва и доста голове. Така, очакваш ли да познаваш добре Мартин Христов и момчета, които са на терена, така Черноморе, да затвори мача с втори гол или може би ще разчита на грешка, пък виждаме, че Витоша вече доста по-смело поглеждат напред. Ами, това, че гостуващия отбор ще се опита да повечко да се отвори, да търси гол, е и възможно за нашите футболисти да използват празните пространства и да се затворят матч. Надявам се да го направят. Със сигурност ще се опитат, дано да го направят по-бързичко, да се успокоят. И сега удар с глава, греда. Да, неразчетено излизане на вратаря тук. Ами да, малко балонно центриране, което така за вратаря, тези центриране са доста неприятни, тъй като отива на 4-5 метра зад втората града, така доста неприятна топка за тях. Увисна и Павло Пасков. Let's go.
Продължаваме с след малък технически проблем. 54-та минута на двобоя. Черноморе срещу Витоша. 1-0 след попадането на Стефанов. 44-та минута. Преди малко видяхте удар в градата на Павло Пасков и шанс за Витоша, които до момента имат два неточни удара към вратата на домакините. С нашия гост коментатор Тодор Каменов си говорихме за конкуренцията и за новата формула Исток-Запад, която е при 15 и при 17 годишните. Аз, доколкото знам, е само за една година експериментално, може би, ако се окаже успешна. Ами да, заложено е само тази година. Така като последните три отбора в двете групи изпадат директно. Отборите, последната третата шестица, която е от 6 отбора, изпадат още 4. И така, общо взето от 24 отбора ще изпаднат 10. Като идеята е да до година отново да е една елитна група от 16 отбора. Ще има, както до сега беше, два отбора ще влязат от първенците в зоните. И поне за сега информацията, че само тази година ще видим дали няма да остане и формата така и за следващата. Така, може би заради пандемията бе направено за... Или... Да, такава идеята за по-малко разходи. Нали се дава шанси на отбори допълнително да влязат, да видят нивото в елитната група, но пък така единственото лошо е, че някои отбори така губят доста мачове с големи резултати, което показва, че явно нивото им не е за елитна група. Да, има отново разлика в класите, така очевадна, но то навсякър го има. Ами да. И така, моето мнение е, че елитна група от 16 отбора е най-добрия вариант за България. Ами да видим как ще се развие това първенство. Интересно е, че пътуват и винаги с 17 годишните юноши на Черноморе. Така мачовите са един след друг? Да. Мисля, че само 2-3 отбора нямаме съвпадение да имат двете възрасти. Само тогава пътуваме отделно, но в повечето мачове сме заедно. И първо играят 15-годишните и веднага след това 17-годишните. Да, с оглед икономия на средства. Да, да. Така, ми, да кажеш някои думи, понеже Ники Кънчев сега отсъства, той предполагам, че му предстои тренировка. Имаш, да, даже в момента я води. Какво така ти прави впечатление при неговия набор? Ами те също се представят добре, изключение на последния мач. Така загубиха злощастно в Локомотив Пловдив. Така резултата е доста голям, 4-1, но играта и самия матч беше доста така... Не отговаря на резултата. Да, имаше ситуации, където при 2-1 изтърваха положение. Сам с вратаря удариха града. След градата контратаката на Локомотив завърши с трети гол и така матчът приключи. Общо взето и те изиграха един равностоен матч. Късмета в случая беше повечето за отбора на Локомотив, но Локомотив Пловдив също в 17 годишните така ми направиха много добро впечатление. Отбор, който се опитва да играе правилно, да изнася, и в този матч специално закономерно победих. Но те също вървят добре, само с една загуба, и се надяваме и двата отбора да сме в първата фаза, да влезем в първите три отбора. Като каза преди малко и за фаворитите на изток, на запад при 15-17 годишни, столични отбори ли са там предимно? И така, доколкото си спомням, ЦСКА и Левски в двете възрасти са в първите две места. Вече за третото място мисля, че има борба между 4-5 отбора и в 15-годишните, и в 17-годишните.
Но ЦСКА и Левски, така, по резултатите, които до момента показват, мисля, че няма да има проблем да са в челото. Сега облязваме играч на моряците на тревата. Не виждам кой е. Радо Златев, да, мисля, че да. А виждам, че почти, не почти ми всички резервни играчи на Витоша вече загряват. Не виждам точно къде, но не са на резервната скамейка. Зад нея Мартин Христов също е изпратил двама или трима. Така, единия, който го разпознавам така с Славов, с нестандартната причина. И Иван Томов и тримата загряват. Като позиции? Ами, Денислав и Теодор са вътрешни халфове, Иван Томов е офанзивен футболист. Вече предполагам, в зависимост от резултата, колегата ще търси някаква промяна. Аз виждам, че няма много опции за нападение за атакуващите футболисти. Ами, така като гледам, Симар също е външен атакуващ футболист. Петър Иванов е момче, което може да играе и на десния бек, и като десен външен. Да, горе-долу това са хората, които може в атака да освежат. Той Петър Иванов даже е влязал. Ами да, докато си говорим за изток и запад, отбелязваме ето първата смяна. Ами сега трябва да погадаем малко, защото знаете, че смените не се обявяват тук при елитните и трябва да внимателно да следим целия състав, кой е останал и кой не е останал. Ръчета на Тодор Каймал да вери сега. Още една смяна. Цеков. Да, Алекс Цеков. Да. Уточнихме първата. Сега нова смяна за Витоша. Ще излезе девети номер. Това е Калоян Чакъров. Минутата е 60-та. Въпросът е да видим кой е влязал. 16. Ивайло Петров с номер 16. Така че с една смяна по-напред е за сега наставника Никола Николов, който ти казва, че познаваш по принцип. Сте се срещнали явно по футболните терени. С колегата от Бистрица ли? Ами да, той води и 17 годишните преди 2 години. Бяхме заедно и на лагерите в Сливен. Преди това водиш една година Оскар в елитната до 19. Също така идва, имахме битки по терените. Така познаваме се отдавна. Колега, който работи добре. Доста гласовит. Така видяхме, че дава указания, както и Мартин Христов. Тук е момента да отбележим, че ето сега нашите зрители чуват, нали, колко спокойно Тошо Каменов коментира, но трябваше да дойдете на тренировката. Така да беше доста нерви хвърли в днешното занимание, не знам. По принцип, тренировката днеска е малко по-интензивна, под преса и за да се раздават на 100%, понякога трябва да подвикваме, за да има ефект от тренировката. Определено имаше, видяхме, че доста така добри изпълнения и дисциплина най-вече. Ами да, в нашата школа, в принцип, държи много на реда и дисциплината, да се уважават и помежду си, и с противника, и най-важното е да се раздават на 100% и в тренировки, и в мачове, и да израстват като футболисти. И да, като Теодор Тотев, мисля, че... Да, Теодор Тотев влезе на Тони Иванов на мястото. Тони Иванов, мисля, че има някакъв проблем, доколкото... Накуцва нещо, да. А равностойна ли смяната, както каза и преди малко, като позиция или... Тони е малко по-офанзивен футболист, но просто направи вътрешна рокада. Светослав Николов излезе напред, който също е по-офанзивен, а Теодор застана на неговото място като дефанзивен полузащитник. Така че постройката не се променя, просто освен смяната направиха и вътрешна ротация. Я виждам, че Петър Иванов ти каза като бек, но случая е така по-напред е изнесен. Той е бързо момче, което може да играе на двете позиции, и като десен бек, и като десен външен. Просто колегата, тъй като липсва и Николай Златев, който е титулярният футболист на тая позиция, му е гласувал доверие да бъде като атакуваш десен външен футболист. Този коварен резултат 1-0, въпреки че имаха доста положения домакини. Да, наистина е така. Надявам се да така по-спокойно да се опитат да задържат топката, да използват ситуациите и пространствата, които се отварят, тъй като нормално е отбора на Витоша да се опита да промени нещо в матча, да рискува.
И тогава е момента за отбора, който води в случая Черноморе, да се възползва и да вкара втори гол, за да, така, да се успокои и да се затвори матча, както казваме ние. Защото една грешка може да се окаже фатална в такъв матч, който е 1-0. Да, с точното и бях започнал да казвам преди смените, че такъв матч спомням преди около месец много в нашия ефир. Черноморец Царско село беше 1-0 след поне 10 пропуснати положения до близо 80-та минута и едва в последните 10 минути стана 3-0. Така че Царско село също, колкото и да имаше твои шансове при 0-1. Сега и Витоша, предполагам си, мечтая поне за Рими. Ами да, при този резултат нормално отбора, който губи само с един гол, да се надява и да търси възможности и грешки да вкара гол, да се върне в матча. Така, аз съм приятно изненадан, че отбора на Витош се опитва така да играят, да задържат топката, да търсят атаки. Сега обаче едно неприятно нарушение, не знам кое е момчето, което лежи. Това на призритване на топката някакво съприкосновение, но тъй като фала е за Витоша, мисля, че призритване на топката се получи. Случват се такива неща, просто няма мисъл, няма и нарушение. Уточняваме 65-та минута вече на тази среща от 8-я междинен кръг на елитната юношеска група до 19 години между Черноморе, Варна и Витоша Бистрица. 1-0 за моряците след попадането на Стефанов. 44-та минута. По-интересно второ полувреме. Видяхме, че отбора на Витоша вече се опитва, по-смело гледа към вратата на Петков. Сега въздушен сблъсък на Ради Златев не се отказа, но пък двоостра стана играта и, както каза и Тошо Каменов, Черноморе пък ще намери повече така в празните пространства възможности. Да видим и смените как ще се окажат. За сега само, т.е. вече по две смени Мартин Христов, кара Теодор Тотев и Петър Иванов, съответно с номер 17 и 18, а неговия колега пусна Ивайло Петров с номер 16 и Християн Димитров с номер 11. Пак да повторим, по 5 смени имат право на 3 прекъсвания. Да, тази година са 5 смени, като може да има 3 прекъсвания в матча, като смените на повремето не се борят за прекъсване. Сега Светослав Николов пък имаше така позиция, но се засуети и загуби. Ами, преди малко спомена за лагерите, където сте били заедно. Тази година нямаше лагер, заради ясно защо. Това отрази ли се на подготовката или липсват ли тези лагери? На нас специално не липсват, тъй като ние нямаме възможност, не ходим на такива лагери. А това в подготвителния период е така доста... Но в Сливен са вашите, не? Да, ние сме в Сливен. Те се провеждаха до сега в 3 такива центъра. Ние отиваме в Сливен, тъй като ни е най-близко като разстояние. И там има перфектно своя и 3 терена, и хотела, и храната. И имаме възможност да тренираме дворазово, на добри условия, с добър режим в тези 10-12 дена. И най-важното е, че момчета, които така успяваме да сплотим и колектива, като са всички заедно. И... Тоест полезни са доста. Естествено, да. Това е нещо страхотно, което така ни беше като... Да кажем, всичко е за разноски на Българския футболен съюз. На Българския футболен съюз и от Министерството на спорта. Така, за съжаление, тая година нямаше. Надявам се до година да продължи това нещо, защото е плюс за всички отбори. Сега проследим това изпълнение на ъглов удар за Черноморе. Успяха да изчистят. Тотев ще овладее тази топка, но продължим да върне назад и стеглят се напред гостите пък от Витоша Бистрица. А изобщо как се отразява тази пандемия от COVID-19 в тренировъчен процес? Трябва повече мерки за сигурност. Как се справяте? Ами, по принцип, горе-долу така нещата се нормализираха. Има си такива спуснати правила в клуба. Кога се дезинфекцира децата, какво трябва да правят. И за сега нямаме проблем, дано и така да продължаваме в школата да имаме заразено дете. Сега вече започнаха училище, надявам се... Повече контакти. Повече контакти, дано всичко да е наред, да няма случаи на заболяване, защото оттам нататък следват, нали, изолации. Карантин, така, да, и се развали...
така, доколкото разбрах, ако има дете в клас, в училище, което е заразено, трябва да се карантира целият клас. И ако имаме ние футболисти в този клас, не знам как ще процедираме. Възможно е, защото имаме в училища, където по 5-6 човека са в един клас и става доста сложно, но надяваме се да нямаме такива случаи и да може да тренираме нормално целия отбор и естествено да си продължим и първенството така в нормален цикъл. Естествено, ако има някакъв такъв проблем, ще реагираме спрямо ситуацията и ще търсим варианти. Дай Боже да няма, обаче наскоро пък отбора на Добруджа имаше 9 заразени, доколкото знаем от БФС, специално за първа и втора лига може да се отложи матч, ако имате 10 при вас. Има ли някаква конкретна бройка? И, доколко съм запознат, не. Там за професионалния футбол, доколкото знаме, над 10 трябва да имаш 11 човека, за да... Футболисти става въпрос, не само... И от щата. Да. Ми не е приятно, особено за отборите, които са в Б-група, предполагам, тъй като отборите от Висшата лига, Ф-бет лига, имат доста по-голям бройка футболисти. Имат и повече тестове. Да, и повече тестове. Сега неприятно е наистина, но в такава ситуация живеем, така че трябва да се съобразяваме. Тук още едно центриране. Възможно за Тотев сега да обстрелва вратата. Забави се. Още една смяна отбелязваме тук, тази 70-та минута вече, на игра с Илиан Стоев с номер 5 на 21-ви номер. Красимир Ангелов, видях, че напусна от близката страна. От Черно море виждам, че продължават да загряват, както казват и Денислав Славов и другия е Иван Томов. И може би Мартин Христов изчаква там. Или пък е доволен или едва ли от това, което вижда, но... Защото така второто по време не се получава играта на Черен Вол. Така изключение на 2-3 статични. И градал, да? Да, и градата, която ударихме. Така, според мен е доста нервно и така прибързваме, не се опитваме да задържим топката и да стигнем до ситуациите за гол. Който пък дава така крилей на отбора на домакините, защото на гостите, т.е. 0 на 1 само. Сега е момент, в който тръгват на контратака, така доста... И Ралчев ще получи жълт картон тук. Трети жълт картон за Черномър след Янков. Тони Иванов сега и на Ралчев. Само един за гостите, на капитана Димитров. Закъснява ситуацията и в случая да при тая контратака е нормално да... Тактически да, дори с цената на жълт картон, да спре атаката. Очакваш някаква промяна на схемите на двата отбора в последните 20 минути? И в нашия отбор едва ли. Сега предполагам, че отбора на Бистрица се опита да рискува. Възможно, да, възможно е да намали бройката на защитниците и да рискува с повече. Тук пък е шанс за контри. Да, това е нож с две острета. Но нормално е да рискува. Дали загубиш с 1-0 или с 2-0, не е толкова голяма разликата. Имат ли такива изпълнители бързи за такива контри до домакините? Ами, да, по принцип имаме бързи футболисти. Тук виждам, че искат дуспа от страна на Витоша, но топката удари в ръката на играч на Витоша. Да, точно така, не знам. Явно някой родител от София. Нормално е. Феновите понякога дядат с така розови очила, както обичаме да казваме. Тотев като че ли още не е да загрял. Сега отново нарушение в полза на Витоша. Еми наистина, както каза Тошо Каменов, те доста сили вече отделят в по-предни позиции. Виждам, че Славов е това, който на скамейката се запъти. Може би той ще влезе. Да. Ще видим кого. Да повториш като позиция? Ми вътрешния халф, който така по-защитни функции, така високо момче, може би Мартин Христов очаква, че има повечко центриране. В последните минути така да Ръстово е така доста добре, добре играе с глава. Добре.
Сега грешка и на вратаря на гостите Евтимов. Възможност добре към Теодор Тотиев. Сега трябва да стреля, забави се и няма нарушението. Не, отново така се забави в поемането и не може да се направи позиция за удар. Виждам, че и Витоша доста бързо-бързо им прекъсна атаката. Аз имах впечатление от 2-3 мача, в които беше титуляр Тотев. Добре се представяше домакинството на Берой на около Пловдив, ако не се лъжа. Последствие загуби титулярното място. Явно е позагубил игрови ритъм. Ами, възможно е да не е в оптимална форма. Като гледам, дори сменя него. А той влезе преди 62-а минута, сега сме 7 при 10 минути. Да, ми възможно е да има някакъв проблем и като е влязал да... Странно. Да, не знам точно какво е. И Мартин Христов най-добре се знае, да? Ще го питаме с екрана. Да, или има някакъв проблем с самия футболист, или просто не се включи както трябва и не изпълнява указанията, които е... Поред мен е второто. Ами... Много бърза реакция, не знам ти дали да си... По принцип, рядко се случва да пуснеш създател и да го замениш след това. Ми да. Ако няма пич. Един от двата варианта, но не знам точно в случая... Още около 15 минути до края на двобоя. Мисля, че Черноморе можеше да по-спокойно да дочака края на двобоя, но, както казва и Мартин Христов, създава доста положение, но не успяват да ги реализират. То това е слабост като че ли на всички формации. Важно е обаче хубавото е, че създават положение. Ами да, по принцип вкарването не е толкова лесно. Там се вижда, иска и самочувствие, и увереност, и класата. Така че хубавите наистина, че създават. Най-важното е в един момент тези положения да започнат. Няма как да вкарваш всяко едно положение, но поне процента от създадените положения да е по-голям при вкарване, отколкото при изтърване. С голямо желание видяхме, че се включи Петър Иванов, но загуби тук топката. А, наистина ви доста високи човек е Денислав Славов. Както каза ти, при очертаващите си центриране, явно ще има нужда от такива хора в наказателното поле. Ами, надявам се да със слизането да заздрави тези евентуално високи топки, които очакваме. Макар че така последните минути и отбора на Витоша така устрема му се позагуби и трудно стига до последните 30 метра. Общо взето матча почна да така в едно русло накъсано в средата на терена, без така определено атаки в последните... Случай, който не облагодетелства никой от двата отбора, но... Ами... Не облагодетелства, да, че доволен с изнанова, но... Да трепериш до края. Да. Но пък винаги има... Така трябва да внимаваш да не допуснеш някоя елементарна грешка и да получиш гол. Защото видях, че и двама от резервите, които влязаха, доста високи. Витоша, може би и Никола Николов, както и така го познаваш, ще разчита, може би, на центриране в последните минути. Всеки един тренер би пробвал в последните минути да с дълги топки в наказателното поле да търси някакво... А то не е ли повече стихийно това? Като наказател... Ами, когато останат малко време, нямаш време така да направиш постепенна атака и започваш... директно да търсиш пътя към вратата с евентуално такива мелета и някаква грешка. Сега добра атака, но няма никаква подкрепа. Тони Иванов, дали ще стреля? Не, това е Петър Иванов, просто остана без подкрепа от останалите футболисти. Не, би изтласка малко, така нямаше идея. Като че ли така позагуби се и Ради Златев, и Светослав Николов, и Павло Пасков, на тях може би се разчита най-вече за да стигнат до попадение. В случая Павло Пасков добре се обърна и той изведе Петър Иванов и няма как той да стигне до позиция за нали, да завършва центрирането. По-скоро Светослав Николов и Руслан Златев изтърваха момента да подкрепят атаката. И нормално е, когато е сам срещу трима, да пробва удар, но за съжаление е така доста неточен. Виждам, че треньора на Витоша приготвя нова двойна смяна. Той ще използва всичките си пет.
Да видим сега кой ще се появи отново. Един много висок играч. Един, който ще влезе, е Милен Велков. Минутата е вече 78-а, а другия ще видим кой е доста висок. Така изглежда или 18-ти Филипов, или 19-ти Дойчев. Ще видим. Тъч за Витоша сега. Или пък сега ще бъде извършена смяната. Точно така, да видим кой напуска. Десети ли е това? Виждам, че напуска Станислав Петров, един, който излиза. 14. Да. 14 влизат. Да, един го фиксирахме, че е 17-ти Милен Велков. И 18-ти Филипов, също много висок, да. Еми да, ето всички... Застава на тая позиция. Еми, значи да очакваме доста изсипани топки. Така... Как като гледаме, 27-ми номер е високо момче, което... Да, 11-ти също тук от... Товар също играеш до сега като централен нападател. Явно вече ще тръгва на риск с повечко хора в атака, по-високи. Така като гледам на пейките до Мартин Христов, няма такъв снажен футболист друг? Ами да, доколкото... Ми останаха Челъков, Емин и... Семар е по-високо момче, но той е по-скоро флангов футболист и така не му е силата високите топки. Независимо, че като ръст има така добра височина. Но той в момента и не загрява и едва ли ще получи игрово време. Ама такива статични положения търсят гости от Витоша? Ами да. Това, което коментирахме, че дори от над 40 метра центрирането и сипане, евентуално да играят за единоборство, за втора топка, но това пък е възможно за контратаки. Берг Джавдет, виждам къде се е включил там. Да. Просто ситуацията там го закара от десен бек като ляв външен. Но отбора на Витоша веднага направи тактическо нарушение, за да спре контратаката. Ами да, така ще бъде. Вече последни 10 минути на този двобой. Черно море срещу Витоша. Все още 1-0 само за моряците с гол на Стефанов в 44-та минута. Среща, която наблюдавате пряко в ефира на B1B Sport TV. От 8-я междинен кръг на елитната юношеска група до 19 години. Черно море, казах ви, ако успее да задържи предината си, поне временно ще се качи на втората позиция с 18 точки, само на точка зад лидера Левски, докато Витоша ще остане в средата на класирането с 10, но преднадявам се, предстоят интересни 10 минути, които поне да видим едно или повече попадения, дай Боже. Ради Златев сега отляво. И наистина малко като че ли не приеха играта в собствената си половина през последните 5 минути, но така бяха изтласкани от съперника, може би черноморци. Ами... Така, отбор... Може да е ход? Не знам точно сега дали сме от колегата, не знам дали това го иска, но доколкото познавам, едва ли иска да се приверя назад да играе на контратака. По-скоро така отбора на Витоша трябва да рискува. Нормално е да се опита да пресира отпреди. Тук извинявай, че те прекъсвам, много тежък сблъсък между Павло Пасков, мисля, че беше играч на черно море, точно така, и номер трети. Петко Динев, да няма, тук станахме свидетели с първият двобой, мисля, че с Локомотив Пловдив имаше линейки, двама играчи бяха откарани в болница. За съжаление го има това в футбола. Мъжка игра. Игра на единоборство. Няма умисъл и двамата скочиха горе за висока топка. Съжаление се удариха главите. Дано да няма... Вижте го, какво му е на нашия де! Дано да няма някой по-сериозен проблем и в двамата. Ако гледам, Павло Пасков се надигна и може би няма да има проблем. Видим Петко Динев. Така проблема, че лекар е един. Трябва с двамата да се погрижи. Той ще продължи мача без проблем. Както сега в такива случаи стискат зъби и продължават. Имат здраве го и двамата, явно. Тук е момента да те питам, Тор Каменов, изявява ли се още във ветераните на Черноморе и имахте ли матч скоро? Ами... Не сме има забелязвали на терен. Да, когато имаме такива... Наближават моменти, когато се играе срещи за купа, някакви предварително срещи зони. Да, още не сме почнали. Предполагам, че скоро трябва да имаме такива
миналата година заради пандемията ги прекъснаха по-раничко. Не можахме да завършим първенството. Но обикновено правите интересни срещи, така. Колоритен отбор. И да. Опитваме се, ако се съберем така всички хора, най-вече да се забавляваме и да се наслаждаваме на футбола, кой колкото може все още. И поддържате форма, днес къде видях така с доста... не си се отразила пандемията, няма наднормени килограми. Та, които сме така се занимаваме, нали, с... специално с футбол и се пускаме. Да, но има някои от колеги... Има и по-натежели, да? Да, по-натежели на по-такава възраст, но там мачовите са да се забавляваме, да се съберем и да си спомним така моменти от миналото и най-вече се забавляваме. Абе, и доста напечени мачове съм гледал тук. Един мач преди 2-3 години с участието на Гонзо. Сега обаче Ради Златев е човека, който бележи и мисля, че слага точка на спора. Минутата е 84-та. Не видях кой центрира, не знам дали ти видях. Берг Джевдет. Така центрира е Берг Джевдет. Доста отдалеч, статично положение. Така Ради Златев намери добре между защитата си топката с глава и хубавото, че... Мисля, че логично. Вкараха втори гол, който да затвори матча и да се успокоят. Може и доста по-рано да го сторят, но... Ами да. Хубавото за нашия отбор е, че в това време ни направиха грешка отзад, където да получат гол с включение на първата минута на второто поем, където допуснаха такава колективна грешка и бяха... Чули, ни бяха малко разконцентрирани. Да, просто влязаха в поемето още така отпуснати при изнасяне от аут от наша топка бяха така готови да получим гол. Ами, мисля, че така оставаш ти малко повече от 5 минути. Може би ще има и продължение заради смените на главния съдия Красен Георгиев. Но Черноморе така уверено върви към успеха. Ами аз мисля, че вече и устрема на Витоша няма да е с тая динамика и да търсят вече така да вкарване на гол. Както ние казваме, просто и те може би се откажат. Както гледам, 5 човека са изнесени в предни позиции, може би ще опитат с някакви, почно попадение, да, с някакви дълги топки да се опитат да се върнат в матча. Да, близко бе до ситуацията, нарушение тук също Светослав Николов. Отново сега Петър Иванов. Има желание. Радо и Златев, ето в най-много важен момент, сега бе задържан, Павел туширан тук, така от хватка от борбата. Ами да, в принцип тук беше ситуация 2 на 1, където според мен трябваше малко по-бързо да я подаде, да избяга от този фаул тактически, тъй като Берг Джевдет беше свободен и при едно подаване по-рано преди фала можеше да се стигне до гола ситуация. Сега добра позиция, най-вероятно центриране, макар че тук с добър ляв крак може и да стреля. Джевдет има добър ляв крак. В случая ще центрира с десен крак и предполагам, че няма да е директно центриране. И така добро центриране. Отново висна вратаря. Ами да. В принцип добро центриране. Получи се втора топка, спечелихме. За съжаление удара, който нанеси Павло Пасков. Срещна противников състезател. От съседто на Златин Станков, виждаме, че Берг Джавдет изпълнява всички статични положения от ляво, от дясно. Ами да, той е изпълнител с десен крак, който така добре центрира. И явно е предпочетен той да замести и Николай Златев, и Станков, които центрира добре. За пореден път увис на вратаря на Витоша, явно доста е скаран с центрирането Александър Евтимов, но имаше късмет до момента и високите бранители пред него. Но той е така, като гледам, да, ръстове малко по-дребен, нормално е в тези центрирани топки да има проблем. За сметка на това защитници са доста ръстове и би трябвало те да убират високите топки. Сега възможно за контратака. Добре, надясно видя Петър Иванов.
капитана Георгиев, да видим какво ще измисли играч номер 18. Забави се. Да, забави се. Продължава атаката, капитана сега. Двоен рикошет там. Отново не успяхме да стигнем до ситуация за удар. Няма засада. Няма засада. Възможно за бърза атака на отбора на Бистрица. И нарушение в атака на Християн Димитров, една от резервите на Витоша. Така малко повече от 2 минутки до края на редовното време. Очаквам продължението. Предполагам поне 2-3 минути. След толкова смени, логично е. Обикновено по 3 минути така съдиите в елитните групи. Ако няма нещо нали, непредвидено да се случи, при тези смени около 3. 5-3, 8 смени. Да. Така обещани делегата Иван Димитров да ни даде знак, да видим дали ще видим колко продължение ще има. Ами, първо трябва съдята да покаже на него дали ще има продължение и какво ще бъде. Но предполагам, че около 3 минути. Виждам, че, както и ти каза, Иван Томов, като че ли се готви за може би последна смяна за Черномърз. Закъсня сега Калин Георгиев с шпагата. Доста грубо посягане тук на Денислав Славов и директен червен картон. Как ще го коментираш? Ами, според мен е справедлив директен червен картон. Така Денислав Славов си много явно посегна. Дори от самолет се видя, че иска нарушение. И приемам по новите правила, когато има директен удар в краката без да стремиш да играе с топката си, е нормален червен картон. При положение, че спира контратака, мисля, че така малко безмислено нарушение още в центъра, но тя ситуацията малко и при това и излишен шпагат на Калин Георгиев, другия вътрешен халф, който така се изфърли. Общо взето и двамата вътрешни халфа. Пореди са. Да, и така необмислено действие на... Добре за Мартин Христов, че е в последната 90-та минута. Ами да. И хубавото е, че резултата вече е 2-0. Дори да стане грешка, ще е само един. Сега мисля, че няма да има време за нещо по-стабилен обрат. Още едно нарушение за Витоша. Изтегнаха вече редовните 90. Единствено вече главният съдия и делегата, които са... Които знаят... Кой това е съдията? Какво е? Това маше? Тук е едно опит за бързо изпълнение на нарушението, но топката ни беше спряла и заради това сеята втара удара. Ти за 2-3 минути, както и ти казваш, най-вероятно едно от две децентриране. Сега една от последните възможности за Витоша за почетен гол. Бе близко до ситуацията, прецени, че няма нарушение. Поглежда свой часовник. И тук и двамата не познахме. Минута и половина, може би. Втората. Край на този двобой. Финален коментар. Черноморе Витоша 2-0. Ами, мисля, че така нашия отбор не показа играта, която може. Така малко по лежерно се отнесаха към самия двобой. Хубавото е, че така използвахме статични положения и успяхме да победим, но според мен колегата няма да е така доволен от самата игра на отбора. Аз благодаря на Тодор Каменов за професионалния коментар и анализ. Пожелавам успех не само срещу Ботев, а и в цялата елитна група Исток и да стигне до финалната шестица. Успех ви желая. Благодаря. Успех и на вас. А сега, докато наблюдавате последните така минути, ще се опитам да взема и мненията на двамата треньори. Очаквам Мартин Христов и Никола Николов след малко да кажат мнението си за този двубой. До мен е на наставникът на Витоша Бистрица Никола Николов. Господин Николов, загубихте двубоя с 0-2. От резултата едва ли, но от играта доволен ли сте?
И мога да разделя на първо и второ полувреме. Започнахме по-колебливо. Влезнахме в час. Второто полувреме тотално надиграхме отбора на Черно море. Две грешки при статични положения решиха матча общо взето. Ние имахме чисто положение от игрово, не можахме да го вкараме и просто така завърши матч. Иначе съм доволен от моите играчи. Направиха, раздадоха се. Резултата на този етап не е чак толкова важен. По-важно е да вървим добре, да изграждаме отбора и вече да при изграден стил ще дойдат резултатите. Няма как, няма друго. Все пак като цяло добре започнете първенството, да имате 10 точки след 7 кръга? Еми да, реално то двубой беше борба за петото място. Загубихме тук във Варна се играе трудно. Но целите, които си поставяте? Целите играем матч за матч и всеки матч виждате, че се готвим отделно. Искаме да победим във всеки един матч. Накрая на първенството ще видим какво сме направили. Благодаря, господин Николов. Лек път и успех желая на Витоша. Сега очаквам до мен и Мартин Христов, наставникът на Черно море. Чакаме всеки момент да се обърне и към нас. Предполагам, ще е доволен от успеха. Марто! Виждам го, че идва. Така че ще чуете сега и наставника на победителите. Черноморе Витоша 2 на 0. Припомня още веднъж попаденията на Росен Стефанов в 44-та минута и на Ради Злати в 84-та. До мен е вече Мартин Христов. Честита победа, господин Христов. 2 на 0, но отново иска бихте доста нерви. Да, благодаря. Ме иска ли, защото започнахме добре мача. В момента, в който сетихме някаква преса, да напресират и вкарахме някакво напрежение. Ако погледнем чисто футбол на мача, ние реално вкарахме два гола от отработени ситуации. Имахме още от такива... Градалци? Градалци, ще две гради дори от такива положения. Изтървахме още 3-4 такива положения. От игра имахме също достатъчно голови положения и ситуации да победиш с по-голяма разлика и да се успокоиш мача. Но пък се наложи да треперите до 84-та. От реално пред нашата врата не спомням удар във вратата. Имаш ли? Не си спомням. Но лошото е, че когато ни пресират и ни стъпят по-агресивно, се огъваме, говоря за притежание топката чисто в футбол. А ако трябва да говорим за другите фактори, съм много разочарован тук от някои неща, които се случват и във Варна. Много интересна смяна. Пуснахте Тотиев, само след 10 минути го изварихте. Дали на травма се дължи или ваша лична преценка? Не, той започна много добре сезона като титулярен футболист на отбора. След това вкарахме един гол в първия матч и оттам си помислихме, че може да се разхождаме само и да се показваме. Както да е, мое решение е просто много слаба игра, не е само този матч. Успя да се включи. И не само този матч. Може би моя грешка е, че още го пуснах да играе. Но пък другия, който пуснах него място, страхотно включване. Ето, давам ви пример. Адмирация на съдията, че с червен картон на моя футболист. Да, точно камена вкара, че е посягане. Да. Абсолютно червен картон, да дигна си. Няма ти претенции. Но от вашата камера не знам докъде се вижда тяхния високия централен защитник, не знам, 18 номер ли беше, той беше за 6-7 жълти картона. Защо е съдават? Удар без топка, два пъти без топка и около 4-5 влизания с бутоните напред в глезените на моите футболисти. Е, как искате да държим и да разиграваме топката, като се влиза така и не са давате ми те, какво ще правим, докато се изпоконтузим? Е, това е, нали, извън футболното, което исках да изкоментирам. За футболното ви казвам. Колегата Николов спомена, че са ме надиграли тотално второто по време. Съгласен ли с... За този матч ли говорим? А, добре, окей. Ами, негово право е, негово мнение. Така е видял матч. Аз пак ви казвам, удар в нашата врата не видях. Видях някакво ритане от тяхна страна. Някаква преса, която им се получи, защото ние не можахме да споделим топката или в моменти, в които имахме нещо, трябваше да направим напред при тяхната преса, не успяхме да се оцелим. Но аз някакво, пак ви, припомнете ми някакъв удар в нашата врата. Не мога да се сетя. Просто извинявам се, ако ни второто, не знам колко ситуации, удари, греда и... Няма е доволен от представянето. Може би. Не, аз много харесвам отбора на Витоша. Гледа ги преди нашия матч. И преди матча спомена, че няма да е лесно. Казах и на момчетата. Ама излязаха първите 20 на минутки, докато не беше лекичко. Играхме много добре. Въртяхме ляво, дясно и в момента, в който ни постъпаха малко и се огънахме. Добър отбор. Харесвам ги Витоша като отбор. Нали ви казвам, гледа ги 2-3 матча.
опитват се да играят футбол, агресивни са, то за футбола трябва да си и агресе, но на моменти пак ви казвам, отиха в грубости, особено единия състезател, на нашия се показа червен картон чист, наистина, на тях не трябваше да, да изгонен още много, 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 много по-рано. Липсваше и Ники Златев, Милушев го няма отдавна, видях, че и Златин Станков го няма. Ами да, от Злати там в Повев получи една контузия още началото на второто. Марти Мушев доста време го влачи кръста. Ники е с националния 2004, той значи, че е 2 години по-малък. Ама пък затова има други момчета, които да се включват. Някои се включиха добре, някои не. Примерно десне бе, който отново малко мал шанс получи удар. И видях как, ама тук горе, как го е получил така без картон. И трябваше да го заменя на почивката. Получи удар в бедрото, не можеше да прожи. Реално той не е чист десен бек. Я игра много добре момчето, от него съм много доволен. И трябваше да вкараме пак някакви ротации, друг, който не... Вътрешни промени. Да, просто нямахме на, на някои позиции, нямахме хора, които са играли. Разполагах с много вътрешни халфове. Примерно нямах един бек и на терена игра, който не е чист. И после, след тая смяна, която направихме на полувремето, но аз от него съм доволен, от тези момчета пак казвам. Пример, той влезе на мястото Злати, от него съм доволен, много добре игра по ритпоре. Може би, ако беше останал, можеше да изглеждаме една идея по-добре. Предстои гостуване сега, междинен кръг, така натварена програма. Другия петък. Има време за почивка. Се върне ли някой от контузията? Еми, надявам се, ако не ще играят те момчета. Мене не ме притеснява, който е здрав, нека да влезе да играе, да се развие, но да покаже някакво желание. Не това включване, което направи Теодор. И това тая много комент, селска постъпка, която направи Дени. Просто така как показваме, че искаме да играем. Иначе няма притеснение да могат да се оправят основни футболисти. Искам и за тяхно добро, не само за отбора, те да играят, защото имат качество. Ако се оправят, ако не, ще играят други. Повтаряме се, не гледаме класирането. Вече имате 18 точки само зад лидера Левски, макар че не знаем още другите резултати от кръга. Да, не знам кой как е. Няма такова значение. Ако гледаме така нещата, ние реално от към класиране не може да не бъдем доволни, защото аз мисля, че ви казах, тези два набора в U17 бяха 7 и 8 на много точки зад лидерите на 15-20. Така че от към класиране, ако говорим, ние загубихме само от Левски и от Ботев, които са два много силни отбора с ярки индивидуалности, които решиха и двата мача реално. Там това направи разликата на колони визните към в тяхна полза. Много силни отбори. Другите имаме победи, но ако погледнем игрово, както и днес, пак ви казвам, ето идва един отбор, играе ни агресивно във Варна, съдията му позволява, пак ще се повторя, и ние се огъваме, тръгваме на селското да проиграе в нас. Наместо да изгони трима човека от тях, накрая изгоря наш. И пак, чист червен картон. Благодаря на Мартин Христов, желаем успехи за бъдеще. Благодаря ви и аз. Както винаги, подробен и аналитичен Мартин Христов. Това бе всичко. Стадион Корабостроител, Черноморе, Витоша, 2-0. Надявам се, че сте останали доволни. Оставам ви от мен, Красимир Николов, и целият екип. Приятни минути с програмата на BOMB Sport TV.